Извинявай. Добър вечер на всички. Радвам се, че сме заедно отново. Надявам се, че вече няма да се налага да пропускаме и всеки вторник ще се виждаме. Днес просто го правим извънредно в сряда, защото знаете, че отсъствахме. Нека да започна с това, че темата, за която ще говорим тази вечер, за мен е най-важната, когато се говори за човешко здраве. Защо ли? Защото тръгнах преди малко. Ние профилирахме медицината, ние направихме много, как да кажа, дялове в нея, направихме изключително много неща в посока диагностична медицина. Но що се отнася до това най-важното, което е за човешкото здраве, никой не говори за него, никой не го взема в предвид. Никой не мисли, дори когато отидете в един лекарски кабинет, да речем за някакъв ендокринологичен проблем, никой не ви казва, нали, дават ви медикаменти, често казват, виждате, те не действат, няма никакъв резултат, сменят се медикаменти, но никой не се връща назад да потърси причината в нещо, което е 99% причината за това да има тежки заболявания и за това да не се лекуват по правилния начин. Така че тази вечер ще говорим за нещо, в което просто всеки един от нас, когато се сети за него, трябва да знае, че от каквото и да е болен, от каквото и да страда, каквито и проблеми да има, две неща трябва да тръгне и да оправи. Първото е митохондриите и митохондриалната дисфункция, и второто е стомашно-чревния тракт. Повярвайте ми, няма лечение на нищо без тези две неща да бъдат отстранени в човешкия организъм. Да, ние ще вкараме вирусите в латентно състояние, ние ще вкараме бактериите в латентно състояние, с малко късмет някъде може да имаме и успех да ги излекуваме, но що се отнася до всичко останало, няма да има никакъв успех, ако има митохондриална дисфункция и ако имаме увреден стомашно-чревен тракт. Така че тази тема за мен е изключително интересна, изключително важна, а най-важното е да разберете тази вечер това, което аз разбрах преди една година, когато тръгнах с ArtLife, защото много са компонентите, когато ние искаме да постигнем човешко здраве. Не е необходимо да непрекъснато да се правят различни гимнастики, войни и така нататък. По-разумният вариант е, когато ние работим в полза на пациента, когато ние работим в полза на своето здраве, да бъдем умни и разумни, а не да правим неща, които в бъдещи периоди биха донесли до много сериозни проблеми. Така че сега ще ви шерна екран, ще спра моята камера, за да е наред всичко. Вас ще ви помоля да си изключите микрофоните и, разбира се, да не се опитвате да бутате по екрана, защото не става добър записа и ако някой не е успял да влезе да слуша и да гледа, бъдещ период няма да може принципно да влезе и да го изгледа, няма да е добре. Така, започваме с нашата прекрасна тема митохондриите, истинската батерия на човешкото тяло, извинявайте. Много сме говорили в различни зумове, в различни обучения. Много пъти ви говоря за митохондриална активност, за митохондрии, за енергията, която те произвеждат, за това по какъв начин тя трябва да бъде възстановена, когато е нарушена и така нататък. И ще започна с това. Много често много хора казват, нямам сили, сутрин ставам изморен, изследванията ми са добри, но се чувствам много зле, паметта ми не е същата, възстановявам се много бавно. И тогава, за съжаление, в общата медицина всички хукват да търсят някакво заболяване. В 90% от случаите, преди да стигнем до заболяването, има нещо друго. Нещо, което е основа на нашия организъм,
нещо, което е много ценно, нещо без което ние не можем да живеем. И сега ще ви покажа защо зад всички тези оплаквания може да стои един и същи проблем или тъй наречената митохондриална дисфункция. Ако ДНК е библиотеката на клетката, то митохондриите са електроцентралите. Без тях няма движение, без тях няма мислене, без тях няма имунитет, без тях няма регенерация и изобщо без тях няма живот. Това е най-важното нещо за нашия организъм. Какво представляват митохондриите? Кратичко ще ви обясня, за да го разберете. Във всяка клетка има стотици до хиляди митохондрии. Те произвеждат аденозин-трифосфат, универсалната енергийна валута на човешкия организъм. А когато митохондриите работят добре, имаме енергия, мозъка работи ефективно, мускулите се възстановяват, имунната система функционира правилно. Когато не работят добре, има хронична умора, има мозъчна мъгла, има възпаление, има ускорено стареене, което, разбира се, никой от нас не иска нито за себе си, нито за близките си. Колко енергия произвежда една клетка? Винаги са ми задавали този въпрос. Отдавна вече учените го доказаха. Всеки ден човешкото тяло синтезира приблизително собственото си тегло под формата на аденозин-трифосфат. Човек с тегло 70 кг произвежда около 60-70 кг АТФ дневно. Това показва колко огромни са енергийните нужди на организма. Защо митохондриите са толкова важни? Ами, най-много митохондрии има в сърцето. Вие знаете, че сърцето никога не почива. То се нуждае от огромни количества енергия, за да може да работи непрекъснато. Мозъка. Само 2% от телесната маса, но консумира около 20% от нашата енергия. Черният дроб. Основната биохимична лаборатория на организма ни. Изключително висок процент енергия използва, за да може да извърши фазите на детоксикация и да може да доведе организма до едно здраво състояние. Мускулите, всяко движение изисква АТФ. Няма как просто да има движение, ако нямаме АТФ в организма. Какво уврежда митохондриите? Хроничният стрес. Кортизола променя клетъчния метаболизъм, организма започва да работи в един режим на оцеляване, а дългосрочно това води до митохондриално изтощение. Липсата на сън. По време на съня се извършва възстановяване, детоксикация и най-важното – митохондриален ремонт. Хроничното недоспиване е митохондриален саботьор. И оттам се получават изключително тежки проблеми, а на по-късен етап и тежки дегенеративни заболявания. Захар и преработени храни. Сигурно всичките, които ме познавате и то от по-дълго време, знаете, че аз съм един от големите врагове на захарта и на преработените храни и на фен съм на здравословното хранене. Стремя се да го правя по правилния начин. Стремя се и да уча хората. Защо? Защото тези храни, захар, преработени храни, фастфуд и така нататък, увеличават свободните радикали, повишават гликацията, повишават възпалението и оттам организма започва да страда и да боледува. Токсините. Има тежки метали, има пестициди, има замърсители, има цигарен дим. Всичкото това нещо, малко по малко, води до ужасяващи ефекти в човешкия организъм и най-вече в нашите митохондрии. Хроничните инфекции. Вирусите буквално крадат енергията на клетката. Това е доказано по безспорен начин. Затова се пазим да не се разболеем, а не защото не трябва да се плашим, нали, че няма да се излекуваме или нещо друго. Вирусите буквално крадат енергията на нашата клетка. Това е най-страшното нещо, което може да се случи в човешкия организъм. Особено записала съм Епштайн-Бар, цитомегалоз вирус, херпесните вируси и така нататък и така нататък. Оксидативният стрес.
процеса на производство на енергия се образуват свободни радикали. Когато са прекалено много, какво правят те? Увреждат нашото ДНК, увреждат протеините в човешкия организъм, увреждат клетъчните мембрани, увреждат митохондриите. Това е оксидативният стрес. Затова толкова много говорим за него. Затова толкова много се борим с него. Идеята в цялата работа е да не го допускаме, за да можем да имаме успех и когато имаме проблем, принципно да се преборим с заболяване или с дисфункция някаква, и същевременно най-важното е да не го допускаме, за да не стигаме и до крайния вариант на тежки болести, или това, което аз казвам, хора, не се докарвайте до състояние, в което медицината не може да ви помогне и после да казвате, ма той доктора е лош. Не е лош доктора. Понякога, колкото и да е добър, колкото и да му се иска да направи най-доброто за вас, няма спасение. Но сега ще видите как можем да го предотвратим малко по-надолу. Продължавам с оксидативния стрес. Той стои зад стареенето, за сърдечно-съдовите заболявания, невродегенерацията, диабета и редица, разбира се, други заболявания, които са изключително тежки и естествено трудно лечими в човешкия организъм. Защо стареем? Дълго време се смяташе, че стареенето е неизбежно. Когато някой изследовател или човек отидеше в източните държави, веднага се намираха хора, които казваха, не, това не е вярно, те не са такива дълголетници, те, виждаш ли, умират даже по-рано от нас. Какво не са ми чували ушите? Непрекъснато има спор по тази тема, но вие трябва да знаете, че не е вярно това, което казват за тези източни страни. Да, там е пълно с дълголетници. И сега ще разберете защо. Макар и не под митохондриална енергия, функция и така нататък, тяхната медицина още от прастари времена е знаела това. И те работят в посока правилни и здрави митохондрии в човешкия организъм, макар и, пак казвам, по начини, които за нас често пъти са непонятни. Нека да се върна на това, че дълго време се смяташе, че стареенето е неизбежно. Днес знаем, че една от основните причини е натрупването на митохондриални увреждания. Колкото по-малко енергия произвежда нашата клетка, толкова по-бързо старее организма. И естествено, знаете, в едно с това са и тежките последици, които виждаме. Митохондриалната дисфункция и болести. Доказано е по безспорен начин и това състояние се свързва с диабет тип 2, инсулинова резистентност, Алцхаймер, Паркинсон, хронична умора, фибромиалгия, сърдечно-съдови заболявания, затлъстяване. Последните години се говори много за амиотрофичната латерална склероза, която е вследствие на митохондриална дисфункция. Една голяма част от онкологичните заболявания и там вече има безспорни доказателства в тази посока. Много са нещата, много са заболяванията, които проистичат точно от този проблем. Какви са симптомите на нарушената митохондриална функция? Пациентите често казват, нямам сили, не мога да се концентрирам, сутрин се събуждам уморен, имам нужда от кафе през целия ден, възстановявам се трудно след боледуване. Това може да бъде първия сигнал за клетъчен енергиен дефицит, но аз пак ще го повторя, не чакайте да стигнете до там и тогава да се мъчите да се борите с нещо. Просто не го допускайте и след мъничко ще видите как, отново пак казвам, изпитани протоколи с, разбира се, добавка с новите продукти, но след мъничко как да подкрепим митохондриите. Нека да тръгнем от движението. Умерената физическа активност стимулира образуването на нови митохондрии. Нарича се митохондриална биогенеза. Тоест, ние се движим и имаме здрави митохондрии и имаме нови митохондрии, което е жизнено важно. От една страна, сън. 7-8 часа задължително качествен сън. Най-добрата безплатна терапия, която всеки от нас може да има.
хранене. Повече зеленчуци, белтъчини, полезни мазнини, по-малко захар, трансмазнини и ултрапреработени храни. Ключови хранителни вещества. Коензим Q10 участва пряко в производството на АТФ, особено важен за сърце, мозък, мускули и разбира се всичко, което е свързано и като заболяване там. Магнезий участва в стотица ензимни реакции. Без магнезий няма ефективно производство на енергия. Омега-3 поддържат клетъчните мембрани, намаляват възпалението, подобряват комуникацията между клетките. Витамините от група В са жизнено важни за енергийния метаболизъм, за нервната система, за синтеза на невротрансмитери. Антиоксидантите защитават митохондриите от свободните радикали. Без тях няма как да съществуваме. И сега нека да видим какво можем да направим, за да нямаме такива проблеми. За да не се налага да влизаме в лекарския кабинет и да казваме: ама аз съм тук, болен съм, вие ми изписахте лекарства и няма никакъв ефект. Давам нещо много интересно, с ясната уговорка, че дори да потърсите на пазара сходни продукти, няма да намерите такива. Нито като комбинация, нито като молекули, нито като усвояване, нито като действие. Пак казвам, тук вече опита ми не е само от това, което четем в клиничната практика. Опита ми е личен с много от протоколите, които са прилагани вече. Нека да започнем с хронична умора и липса на енергия. Каква е основната цел тук? Трябва да се подобри клетъчното производство на енергия и да се намали оксидативния стрес. И аз бих казала така: има ли човек, който да няма нужда от този протокол? Аз не познавам такъв на нашата земя. Бих казала 2 пъти в годината, направете го, ще имате уникално добър резултат. От тук вече виждате продуктите, на които аз залагам при такъв проблем. Мегапроич, според препоръчителната доза, както е, задължително се добавя и програма енергия, особено ако е някой, който вече е диагностициран с тежко заболяване. Двете работят в синергия заедно. Vitality Essential, Multimegin и Олеопрен Хепа. Необходим ни е, защото ние трябва да съумеем да изчистим, да детоксикира черния дроб и да освободи организма от всичко натрупано като токсини и да могат митохондриите ни да започнат да се лекуват, да се оправи тази дисфункция, за да може да има много добър резултат. Продължителност 90 дни. Много е важно да чуете точно това. Продължителност 90 дни. Очакван ефект, повече енергия, по-добра концентрация, по-бързо възстановяване и намаляване на мозъчната мъгла. Това са най-често нещата, които споделят хората. Разбира се, казват: по-леко ми тръгна протокола, основните заболявания вече буквално нямат никаква симптоматика, чувствам се великолепно и така нататък. Много от тях напълно се излекуват след този протокол. Така че аз бих казала на всеки: направете си го с цел профилактика, не чакайте да се стигне до нещо сериозно. Поствирусна умора. Хората, които, предполагам, че докторите, които са вътре, си спомнят колко тежко беше по времето на COVID. Понякога това се случва и при Епштайн-Бар, понякога това се случва и при обикновените, при обикновения грип и така нататък. Тъй наречената поствирусна умора. Този протокол специално е подходящ и при хора, които са изкарали COVID и които са изкарали и грип, и Епштайн-Бар, и продължително отпадналост имат след инфекция. Отново залагаме на 2 програми, които работят заедно и в синергия. Мегапроич, програма енергия, неоферин включваме тук задължително, плюс олеопрен хепа. Сега, аз обикновено слагам и ProbioSelection, защото когато тези програми тръгнат да работят много силно, тогава настъпва един
мощен процес на детоксикация и е много важно да съхраним стомашно-чревния тракт и да можем да подкрепим цялата детоксикация на организма. Така че винаги го включвам в протоколите и това, което забелязах е, че когато е включен протокола, нещата стават на 100%, а в много голяма част от случаите без него върви малко по-бавно процеса, така че залагайте на него. Аз много пъти съм ви говорила за тях. Това за мен е нещо много уникално. Пак искам да чуете срока. Говорим 60-90 дни. Искате да постигнете добър резултат. Това е срока, в който трябва да ги пиете. Разбира се, винаги може да се консултирате и с някой друг, но запомнете, нямате ли го то с 3-месечен период, особено когато някой има тежко заболяване, просто резултатите няма да постигнете крайния резултат, който искате да постигнете и да бъде толкова успешен. Каква е целта? Целта на тази програма е да възстановим митохондриите, да намалим възпалението, да подкрепим имунната система и да възстановим чревния микробиом. Виждате колко са свързани нещата. От това тръгнах в началото. Двете неща. Митохондриална функция да бъде възстановена и стомашно-чревния тракт да бъде възстановен и най-вече чревния микробиом, защото иначе резултатите са крайно съмнителни в посока здраве. Мозъчна мъгла и нарушена концентрация. Сега, тук винаги има много голям спор между психиатри, психолози, невролози и така нататък. Всеки тегли чергата към себе си, но никой не казва на пациента, че може изобщо да няма никакво заболяване, а може да има митохондриална дисфункция. Когато изпишат психотропни лекарства, както винаги го правят, дори и по-леки да са, на този човек вече ума му е в друга проекция, в друга вселена, няма го правилното усещане, и често пъти се стига до там, че тези хора ги правим зависими от медикамента, а резултатите са никакви точно. Ама точно никакви. Случва се и при деца, и при възрастни. Затова винаги, когато ние видим, че някой, наш близък, наш партньор, наш колега или така нататък за лекарите, пациент, разбира се, съобщава за мозъчна мъгла и нарушена концентрация, нека първо, и това са симптомите, които виждате: забравя, липса на концентрация, намалена работоспособност, умствена умора, нека първо да тръгнем от това да възстановим функциите на митохондриите и едва тогава да видим дали има нещо. Защото в 90% от случаите това е причината. Тук добавките, на които се залага, пак казвам, проверени протоколи, не само от мен. Това е Mega Pro H, Vitality Essential, програма Енергия и Олеопрен Хепа. Продължителността на лечението задължително е 3 месеца. 3 месеца без прекъсване, това, което виждате. За разлика от здравите хора, при които ние даваме Mega Pro H и казваме на 6 месеца веднъж, тук вече ситуацията е коренно различна. И разглеждахме, и консултирахме, и опитахме, наистина резултатът е божествен, искам да ви кажа. Каква е нашата цел? Да има по-добро клетъчно дишане, да има подобрена мозъчна функция, защита на невроните от оксидативния стрес, което е много важно, за да постигнем един много качествен и добър резултат. Сега, направила съм 2 протокола за инсулинова резистентност и метаболитен синдром, като при единия има нещо, което е много важно и е добавка, и което често е причина за тези симптоми. Тук говорим в класическия случай, когато нямаме стрес и хронична умора, допълнително, залагаме на Mega Pro H, задължително, Vitality Essential, атеростерол и Олеопрен Хепа. Допълнително може да се добави Probio Selection, но тук вече самият човек трябва да прецени как му е стомашно-чревният тракт, дали има необходимост. Аз пак ще го повторя. Аз винаги ги включвам. Никога не казвам, ама ще изчакаме, ама ще видим. Нямаме време за това нещо. Разумният вариант е, когато
наш партньор или човек, или пациент, или клиент го види, да може да си направи пълния протокол, за да има по-добър ефект. Каква е целта? Да подобрим метаболизма, да подкрепим черния дроб, да намалим възпалението и да оптимизираме изцяло липидния профил. Сега аз пак ще кажа, знаете, че има продукти, които реално погледнато никой друг ги няма. Аз мисля, че вече сте получили съобщения. Ако не сте получили, знаете фактически, че днес в групата беше качено за новите продукти, които има. Там също има много интересни неща, но на малко по-късен етап ще говорим и за тях. Здравословно стареене или тъй наречения анти-ейдж. Говорим за хора, които са след 45-50 годишна възраст. Написала съм сутрин, но може би неправилно е сложено, по-скоро добавките, на които залагаме: Mega Pro Age, Vitality Essential, Multimegin и Олеопрен Хепа. На курсове се включва и неоферин. Защо е така? Всеки лекар знае, че при възрастните хора започват да се получават аномалии в кръвта, и то най-вече с желязото. Много от тях започват да развиват една старческа анемия, и казвам аз, и така нататък, което реално погледнато води до още по-бързо стареене и до едни неприятни заболявания, които свикнали сме да казваме старчески диабет, не знам какво, всичко е старчески, но не, това не е вярно. Вярното е, че тези хора вече имат увредени митохондрии. Когато ние не поработим върху тях, няма нито да им излекуваме заболяванията, нито да имат енергия, нито да се чувстват добре. Всичкото това нещо ще е преливане от пусто в празно. Сега тук е много важно да забележите, продължителността е целогодишно с кратки почивки. На един възрастен човек, на един човек, който дори и по-млад, 40-50 години, тръгва да развива такива проблеми, е необходимо малко по-дълго време, за да може да се преборим с това нещо. И след това, когато видим, че резултата е добър, можем да влезем в класическата схема, която се препоръчва, да речем при Mega Pro Age да се прави 2 пъти в годината, а другите, аз лично бих казала на всички, с изключение на неоферина, вземайте си ги ежедневно и наистина след много кратко ще разберете какво се казва резултат. Какви са основните цели? Поддържане на митохондриалната функция, защита на клетъчните мембрани, намаляване на оксидативния стрес и най-вече поддържане на жизнеността. Сега аз лично препоръчвам тук на всички, които идват при мен, да вземат за родителите си, особено на хората, които са над 60-65 годишна възраст. Знаете, че много се проявяват тези симптоматики. По безспорен начин е доказано, че това е причината в по-голямата част от случаите, и хората, които започнат да правят тези протоколи, започват да се чувстват великолепно. Разбира се, може да се подпомогне и с други неща, но просто без да се работи в тази посока няма да има добър резултат. Знаете колко е важно човек да е самостоятелен, да може да се обслужва, да може да отиде до магазина да си напазарува, да излезе с бабите и дядовците да пие едно кафе. Така че ние даваме нещо много ценно на нашите възрастни родители и близки, когато го правим. Черен дроб и детоксикация. Този протокол специално може да го давате и при стеатоза, и при прием на много медикаменти, и при токсично натоварване, и при хронична умора. Добавките са Mega Pro Age, Multimegin, Астамегин и Олеопрен Хепа, като допълнително добавяме Probio Selection. Много е важно това нещо. Продължителността е 90 дни. Обикновенно, казвам обикновенно, още на 60-тия ден, когато се направят кръвни изследвания, резултатите просто са зашеметяващи. Но трябва да се направи пълния курс от 90 дни, за да може да очакваме дългосрочен и траен ефект. Каква е целта? Да подпомогнем чернодробната функция за по-добра детоксикация, да намалим оксидативния стрес, което е много важно, за да не продължим да увреждаме и клетки и митохондрии.
Така че просто 90 дни трябва да се спазва. Имунитет и чести инфекции. Виждате добавките, които са показани. Това са неоферина, Vitality Essential, задължително Mega Pro H и задължително Probio Selection. Тук не можем да правим коментари. 4-те се вземат на куп, за да можем да постигнем резултата, който ни интересува. Тук вече курсът е между 2 и 3 седмици. Нали, нека човек, нали, този, който ползва, дали е пациент, дали е партньор и така нататък, той да си прецени. Аз лично винаги залагам на по-дългия срок, но има и други неща, с които ние трябва да се съобразим. Каква е целта? Целта е да укрепим имунната защита, да подобрим чревния имунитет и, разбира се, да имаме едно по-бързо възстановяване след инфекции, а дай Боже, нали, когато се стабилизира организма, да не се разболяваме, защото това е едно от най-важните неща, не да се лекуваме, когато сме болни. Така, митохондриална регенерация. Давам ви една пълна програма, която аз бих казала на всички. Аз лично много си правя такива програми, а тази е една от много добрите програми, който иска може да опита и сам ще се убеди в ефекта. Добавките задължително се вземат в пълнота. Тук няма, аз ще вземам само тези сега, пък другия месец не. Или ги правите всичките заедно, или резултата няма да е толкова добър и пълен. Тръгваме Mega Pro H, програма енергия, Vitality Essential, Multimegin, Неоферин, Олеопрен Генез, прощавайте, и Памбиолакт. Сега, има една много малка подробност. Ако нали, не е необходим неоферина, може да не се взема през целия период. Направете си я тази програма еднократно и примерно след 5-6 месеца я повторете. Неоферина обаче аз бих ви посъветвала да си го вземате. Това не е желязо. Няма опасност да ви увреди черния дроб, напротив. И ще видите какъв добър резултат има не само в посока състав на кръвта, а има и в посока мозъчни съдове, като цяло кръвоносна система, съдова стена и така нататък. Изключително интересни решения, ползи се виждат, когато се направи в пълнота този протокол. Така че бих ви посъветвала да го направите така. Сега, при повишен холестерол, правим предишния протокол без неоферина, но добавяме на негово място атеростерол и продължителността е между 90 и 120 дни. Разбира се, периодично се правят изследвания, липидни профили и естествено се съобразяваме с това нещо, дали е необходимо. Но аз, за да затвърдя резултата, казвам обикновено 120 дни и се убеждавам, че съм много права последните месеци съвсем. Каква е нашата основна цел тук? Да възстановим митохондриалната функция, да повишим клетъчната енергия, да ограничим оксидативния стрес, да подкрепим черния дроб, да оптимизираме имунния отговор и да подобрим качеството на живот, което не е никак малко. Знаете, масово в момента хората са с такива проблеми. Аз на ден получавам минимум 20 съобщения само в тази посока. Така че много е важно това нещо да го знаем и да работим в правилна посока тук. Сега, давам ви малко допълнителни протоколи, които са изключително ценни. Защо? Защото когато ние ги знаем, можем да си направим една програма, да речем в порядъка на година и половина-две и да постигнем много добри резултати с нашия организъм. Сега, тръгвам с клетъчния протокол. Това е митохондрия, енергия, защита и възстановяване при невродегенеративни състояния, мозък и нервна система. Каква е нашата цел? Да подкрепим митохондриалната енергия, да ограничим оксидативния дисбаланс и да подкрепим мембраните на нервните клетки. Ето ви ги добавките, които са ви необходими. Mega Pro H, клетъчна защита, антиоксидантни механизми, програма енергия, фокус върху производството на АТФ и енергийния метаболизъм,
Сутрин задължително вземаме един астамегин или новомегин, каквото имате. И вечер след хранене имаме антиокс долу. Аз допреди няколко дни го правех по друг начин, но сега, когато дойдоха новите продукти, виждам, че има нещо още по-добро в тази посока. Затова си позволих да променя протокола и към него съм добавила антиокс долу, защото то е изключително ценно и богато за подкрепа на антиоксидантния капацитет. Научната рамка каква е? Невроните са изключително зависими от митохондриите, защото поддържат ионните градиенти и комуникацията между нервните клетки. Тоест, с две изречения, нямате ли здрави митохондрии, няма да имате лечение на невродегенеративните заболявания. Все ще си треперите, все ще ви е лошо, все ще ви се вие свят, все ще си правите паник атаки, все ще си имате Паркинсон и така нататък, да не ги изреждам, защото пак ще кажа, невроните са изключително зависими от митохондриите. Няма как да стане по друг начин. Така, един протокол, който за мен е изключително ценен за онкологични пациенти. Тук искам да имате предвид, че няма значение кой път на лечение е избрал пациента. Няма значение дали към момента е на химиотерапия, на лъчетерапия и така нататък. Тук става въпрос за една клетъчна подкрепа по време на лечението, независимо какво е то. Нашата цел е да поддържаме хранителния статус, да подкрепим възстановителните процеси, да намалим нутритивния дефицит, което се случва с всички разболяли се от това заболяване. Знаете, дори да минат през лъчетерапия, химиотерапия или нещо друго, става крайно неприятно, защото първото, което правят тези хора, е да спрат да се хранят. По никакъв начин близките им не могат да ги накарат да се грижат за себе си, да се хранят и така нататък. Този нутритивен дефицит, който настъпва при тях, е една от най-тежките причини да има латентен край. Така че, за да не го допускаме, ние, когато имаме такива хора или необходимост, незабавно, веднага принципно, добавяме тези добавки, които виждате показани пред вас. Аз винаги комбинирам MegaPro-H, Probio Selection. Виждате обща нутритивна и антиоксидантна подкрепа от MegaPro-H, Probio Selection, чревна бариера и микробиом, програма енергия при умора и понижена жизненост, разбира се индивидуално според състоянието. Важно е, че при активно онкологично лечение всяка добавка трябва да се съгласува и с лекуващия екип, защото взаимодействията зависят от терапията, или да се консултирате с медицинско лице или лекар, които работят с добавките и знаят как точно и кои точно да приложат, дали се налага някаква промяна да добавим, да премахнем нещо, защото, знаете, изписват се много медикаменти и така нататък. Идеята е да не влезе нещо в колизия и да най-малкото да не работи добре, пък в другия случай да навреди. Ето ви го този протокол, за който ви казах. Когато имаме метаболитен синдром, инсулинова резистентност и много ясно изразена хронична умора, имаме друга клетъчна цел. Трябва да подобрим енергийния метаболизъм и да подкрепим метаболитната гъвкавост на организма. И тук виждате отново двете програми в комбинация, Probio Selection, Астамегин и антиокс Duo. Виждате и логиката. Имаме микробиом, имаме метаболитни сигнали, имаме възпалителен баланс и имаме правилна митохондриална функция. И повярвайте ми, точно тогава, точно в този момент, организма дава правилен отговор и започва да се бори много сериозно с болестта, и води до изключително сериозни резултати в добра посока, така че много е важно да го запомним това нещо и да го работим в цялост, разбира се. Сега другото, при което на мен е специално, предполагам, че и вас са ви задавали този въпрос,
И ясно е, че във всеки фитнес има някакви фитнес добавки. Толкова много станаха на пазара, че понякога просто е плашещо дори да се замисли човек и да се опита да ги прочете. Аз лично не бих дала на свой пациент, на децата си, на близки, добавки купени от такова място, по разбираеми причини. Не целта ни е да кажем нещо лошо, целта ни е да кажем доброто, защото в ArtLife има добавки, които са невероятни в тази посока. Когато имаме необходимост при спорт, при възстановяване, при високо натоварване, независимо дали е физическо или психическо и така нататък, като тук целта е повече клетъчна енергия, възстановяване след стрес, добавките виждате пред себе си: програма енергия, олеопрен генез, Vitality Essential, за да нямаме саркопения, загуба на мускулна маса и при нужда, разбира се, Antiox Duo. Аз лично на големия си син, защото той много спортува, му казах, че това в цялост би направило най-доброто, което му е необходимо, но всеки има право на избор. Знаете, че тук дали ще го добавим или не, вече е въпрос на правилно разяснение от наша страна и човека да има възможност и да си прочете, но това е нещото, което може да накара на 2 човека, го дайте, които спортуват, и ще видите как ще доведат 202 след това. Защото наистина ефектът е поразителен от този протокол. Така, общ митохондриален фундамент. Сега много пъти ми задават един въпрос: добре бе, аз не знам какви заболявания имам, или на времето ми казаха, че имам Хашимото, пък после ми казаха, че нямам, пък все в тази посока. И затова аз казвам така: ние имаме необходимост от фундамент, имаме необходимост от обща митохондриална подкрепа, но имаме необходимост да имаме и собствен фундамент, или както аз му казвам, това е моята пирамида, по която аз се водя винаги. Нека да тръгнем отдолу нагоре. Имаме хранене, правилно движение и сън. Оттам нататък трябва да работим върху здравия микробиом. Оттам нататък трябва да контролираме оксидативния стрес, аденозин трифосфат и енергия. И естествено това води до клетъчно дълголетие. Няма да се скъсяват теломерите ви, няма да имате увреда на клетките, няма да имате. Мога да говоря до утре сутринта на тази тема. Аз лично, когато работя, това са нещата, които аз слагам на масата пред себе си и знам, че трябва да оправя. И когато стигна до крайния резултат и цялото това нещо в моята пирамида сработи, резултата просто е зашеметяващ. Не само при болни хора, не само при хора, които имат необходимост, но аз самата се стремя да контролирам тези неща и при децата ми, и при внуците ми, и при мен, за да не стигаме до тежки проблеми. И искам да ви кажа нещо много важно, което трябва да запомните. Митохондрията не е просто батерия. Тя е центъра, който решава дали клетката има ресурс да се адаптира, възстановява и функционира. Запомнете го това нещо и винаги, когато тръгнете да препоръчвате на някой нещо, винаги, когато искате да го запознаете с нашите уникални продукти, винаги, когато искате да препоръчате нещо работещо и да помогнете на някой, преди да тръгнете да питате: ма ти от какво си болен, ма на тебе какво ти казаха и така нататък, запомнете тази фраза. Митохондрията не е просто батерия, тя е центъра, който решава дали нашата клетка има ресурс да се адаптира, възстановява и функционира. Без това, хора, никога няма да имаме какъвто и да е успех в посока здраве. И като заключение, ще ви кажа нещо, което за мен винаги е било водещо. Когато мислим за здравето, обикновено мислим за органи. Но преди да има болен орган, има уморена клетка, хора. Преди да има хронично заболяване, често пъти има хроничен енергиен дефицит. Митохондриите са много повече от клетъчни структури. Те са източник на жизнеността, на устойчивостта и способността ни да се възстановяваме.
А когато се грижим за тях ежедневно, чрез движение, сън, правилно хранене и целенасочена хранителна подкрепа, нали, ние добавяме години към живота си, добавяме живот към годините си, и това ни прави здрави, млади и красиви. Аз ви благодаря за вниманието и още нещо само искам да ви кажа, което да запомните, просто съм пропуснала да го запиша. На пазара има много продукти, но само едни от тях могат да подпомогнат митохондриалната активност, която е основата, за да сме здрави. И ако някой не вярва на това, аз съм готова да го докажем, аз с тези продукти, а той да предложи каквито иска и ще го направим, ще изберем 2 човека, ще проследим всичко и повярвайте ми, много бързо ще се убедите колко съм права. Така, сега ще си включа камерата и ако имате някакви въпроси или нещо не ви е станало ясно, готова съм да ви отговоря. Знам, че много се притеснявате от включения микрофон, така че ако искате, ще изключа записа и ще си говорим вече спокойно.